Здравейте, с още от деня. Управленска програма, в която важните въпроси са Шенген, еврозоната и борбата с инфлацията, приемането и от кабинета съвпадна с безпрецедентно политическо разбирателство между Бойко Борисов, Кирил Петков и Христо Иванов в парламента. Тримата загърбиха аргументите на своите депутати от бюджетната комисия, които искаха да прекроят бюджета и решиха, ще приемат този, който предлага Асен Василев. След тяхното разбиране идва ред на въпросите – как ще се решат проблемите от дневния ред на хората. Задаваме ги днес на депутата Георги Ганев, министърът на образованието Галин Цоков и евродепутатката Цветелина Пенкова. Депутатът Георги Ганев от Продължаваме промяната демократична България вече е на пряката ни линия от Народното събрание. Здравейте, господин Ганев. Продължавате ли да гледате текстовете от бюджета на второ четене? Днес минахме в зала двата бюджета на Здравната каса и на общественото осигуряване. Държавният бюджет ще влезе в зала за второ четене утре. Този бюджет, който раздели снощи, а днес сплоти управляващото мнозинство, кое ще е най-голямото предизвикателство в него? Събираемостта и приходите ли? Да, точно така. Това, което беше линията на разделение вчера в комисия, бяха всъщност предложените от Министерството на финансите приходни политики. По разходите нямахме големи разминавания и повечето от предложения всъщност се приеха. Но по приходните, т.е. мерките, които биха осигурили заложените малко по-високи приходи, някои от тях не минаха на комисия. Именно затова възникна този въпрос, за който всички говорим днес. Добре, кажете това, което най-много могат да разберат хората. Например, предложената идея от Асен Василев, клиентите, които не получават касов бон в заведенията, да могат да откажат да заплатят сумата. Ще мина ли това предложение? Това предложение конкретно най-вероятно няма да мине в крайна сметка. Това е опит на съседите ни от Гърция. Но твърде много хора в бюджетна комисия, предполагам и в зала, бяха нервни доколко добре ще проработи. Добре, кои са основните мерки, които ще увеличат приходите и ще сработят ли те според вас? Сега първо така да започнем малко отзад напред. Според мен в голяма степен ще сработят. Това са мерки за изчистване, избелване на редица сделки, които в момента избягват плащане на данъци. Това са мерките за отчитане на касовите наличности в бизнеси. Това са мерки за плащане на заплати по електронен път за предприятия там, където е компромиса настанал между последните 24 часа, над 100 човека, не както беше предложено над 50. И други подобни мерки, свързани с избелване на бизнес, като целта на тези мерки е двояка. Първо, по-големи приходи в бюджета и второ, поставане на изрядния бизнес, лоялния бизнес, който винаги си е плащал всичко, в по-добра конкурентна позиция спрямо тези, които, както казваме, тичат по тъча по цял ден. А в управленската програма днес кабинетът прие като основна точка да води антиинфлационна политика. Та тази антиинфлационна политика има ли и под каква форма в държавния бюджет? В държавния бюджет антиинфлационната политика се изразява в свиване на разходите, особено спрямо прогнозираното в предходната версия на бюджет, внесен от служебния кабинет. И това свиване на разходи, разбира се, свиване на дефицита, представлява значително намален така фискален стимул върху икономиката, който има известни инфлационни ефекти. И разбира се, доколкото е възможно подобряване на конкурентната среда, която да създаде стимул в бизнесите сами така не толкова да свалят цени, колкото по-бавно да ги качват. Е как, господин Ганев, ще ги намалите тези разходи, след като бюджетната комисия снощи гласува и вие ще кажете дали това ще влезе в зала? 400 милиона лева нагоре от предлаганото от финансовия министър, най-вече за заплати в държавния и обществения сектор. А знаем, че инфлацията наистина изяжда от доходите на хората и е добре да има увеличение, особено за сектори като сигурност, здравеопазване, учители. Така е. Именно за това депутатите в голямо мнозинство чуха тези аргументи и приеха тези разходи. Те бяха координирани. Между другото, тук подхода на синдикатите, които бяха основните застъпници за тези промени,
Подходиха много добре, професионално. Навреме представиха тези предложения. Така че финансово министерство успя да ги вмести в своята рамка, без това да се натоварва бюджета като цяло. Основно, за съжаление, но пък и това е част от реалността, за сметка на капиталови разходи, които пак, за съжаление, нямаше реален шанс да се осъществят до края на годината. Добре, основна тема и много дискусионна беше тази за дерогацията, която беше отхвърлена. Но вие как смятате? Може ли да се дебатира и сега ли е момента да се дебатира по въпроса за отмяна на дерогацията за петрола? Аз имам нужда от убеждаване, без да съм тесен експерт в тази област, енергийната. Има нужда от обещаване, след като сме успели да получим одобрение от европейските ни партньори за тази дерогация, защо се налага да бързаме, за да бъде тя отменена. Но знаем, че някой ден нашата рафинерия ще трябва да мине към преобладаващо петрол, който ни идва от Русия. Това разбрахме технологично, създава определени проблеми, защото този руския петрол бил тежък петрол, а във всяка рафинерия има нужда от някакъв принос от тежък петрол, т.е. къде ще се достави алтернативен. И именно дерогацията дава време на нашата рафинерия да реши този логистичен проблем. И защо сега незабавно трябва да се пристъпи към нейната отмяна, има нужда от убеждаване. Добре, и последен въпрос, господин Ганев, и той е свързан с онова важно число на дефицита. Колко ще бъде дефицита в този бюджет и ще успеете ли да закрепите везните с плюсовете и минусите, които ще приемете? Да, едно от нещата, които може би е хубаво нашите зрители да запомнят за напред, е, че внесеното от Министерството финанси число на дефицита, на баланса, не може да се променя от парламент. Той може да дига разходи, но тогава трябва или да дигне и приходи, или да намали други разходи. Но числото на дефицита не може да се пипа. Така че дефицита ще бъде 4 милиарда 800 и колко милиона в закона, както е. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Георги Ганев за бюджет 2023. А сега ще говорим за образование. Тук е министърът на образованието Галин Цоков. Здравейте и добре дошъл, господин Цоков. Завършихме с бюджета и ви моля да започнем с него нашия разговор. Достатъчни ли ще са парите за образование в този бюджет? Парите за образование в бюджета за 2023 година са увеличени с близо, може би, над 700 милиона лева в сравнение с миналата година. Като заедно с това трябва да кажем, че в рамките на целия бюджет относителният дял за образование е намалял с няколко пункта в сравнение с миналогодишния бюджет. Затова и между двете четения на бюджета всъщност има индикации. Вчера на бюджетна комисия са приети нови инвестиционни програми, които са насочени към образованието, което прави чест на депутати. Това е добре, защото всички говорят, че проблемите в образованието влекат след себе си много други, които ние не можем да преборим с други средства. Но нека да започнем да продължим и с един такъв въпрос. БСП днес внесе подписка за референдум против навлизане на джендър образованието или джендър идеологията в образованието, както казват те. Това реален проблем ли е на нашето образование? В момента не е проблем. Имаше и такъв въпрос от депутати по отношение на такива различни ситуации в образователни организации, още преди аз да стъпя в тази длъжност. Но трябва да кажа, че в рамките на отделните образователни организации има достатъчно механизми, самите училищни ръководства, самите учители и педагогически специалисти да следят за това, че в рамките на училища не трябва да се разпространяват материали, свързани с ненавист към човека, свързани с така изповядване на различни, как да кажа, концепции, които в някаква степен са в противовес с общите ценности и общочовешки и национални ценности. Оставяте в ръцете на учителите и на директорите да решават тези проблеми, а има ли един стандарт, който да каже кои неправителствени организации, например, имат право да влизат в училищата, да се срещат с младите хора, да провеждат различни курсове и образователни процеси?
По принцип не е оставено само в ръцете на училищата. Регионалните управления по образованието също следят за различните дейности, включително извънкласни дейности, които се организират от неправителствени организации. Също така трябва да кажем, че самото Министерство на образованието и науката дава разрешение за евентуално по-продължителни проекти или пък дейности, свързани с отделни неправителствени организации. Така че колегите в различните дирекции много добре изследват и историята, и съдържанието преди дадено, включително извънкласно учебно съдържание, да влезе в рамките на образователните организации. Така че има едно постоянно взаимодействие и координация между различните равнища в образователната система по този въпрос. Какво казвате? Да не се притесняват родителите, да не се притесняват политиците? Следите вие какво се мисля, че в момента няма реален проблем, свързан с тези страхове, част от политиците, може би. Защото всъщност нашата образователна система е основана на определени принципи, които са свързани от една страна с демократичност, но от друга страна с спазването на човешките, на гражданските права, което в някаква степен гарантира, че всички, които работят в образователната система, спазват и етичните принципи за работа с деца. Проблем етичните има, принципи господин... на взаимодействие в рамките на самите организации. Казвате, че проблем с това няма, но проблем има с оценките, господин Цоков. И го видяхме при оценяването на матурите и на външното оценяване в седми клас. Знаем всички за онова училище в Пловдив, в което всички зрелостници получиха двойки, но не само там. 8000 слаби оценки по български език на матурата. Е, кажете вие, истински е този проблем. Как ще го преборите? Всъщност трябва да кажем, че този проблем не е само от тази година и тези зрелостни изпити и външно оценяване. Това е една тенденция от няколко години, която от една страна можем да обясним с резултатите от обучението от разстояние в електронна среда през последните няколко години. От друга страна обаче ние търсим възможност да направим един по-задълбочен анализ за причините за тези резултати. И всъщност вече сме слезли до отделно училище и резултатите на отделни училища, как те се увеличават или намаляват с течение на последните 3 години. Освен това, в рамките на следващите седмици и месеци ние ще се опитаме да направим един наистина доста сериозен анализ по отношение на последните 3 години, как се случвали нещата и как се променяли резултатите на учениците в рамките на външното оценяване на зрелостните изпити. У кого ще и търсите? Да търсим, да. Само да довърша това, защото е важно. И да търсим как резултатите на учениците, да речем, са се променяли нагоре или надолу, след 4-ти, след 7-ми, след 10-ти клас в дадено училище, което ще даде вече информация дали самото училище има определена принадена стойност по отношение на качествената подготовка на учениците или пък има проблем, който трябва по някакъв начин да бъде комуникиран, да бъде подпомогнато училището да се реши този проблем. Истинско затруднение и за зрелостниците, и за техните родители ще бъде това, че учениците с двойки вероятно не са получили дипломата си на време, преди да се явят на поправителните матури. Трудно сигурно ще започнат работа. Трябва ли да се променят целите, които си поставят училищата и образованието като цяло? Да, тук вие правилно насочихте към един много важен въпрос, свързан с правителствената програма и с амбицията на нашия политически кабинет. Той е насочен към концептуална промяна в образованието, която може да бъде насочена и ще бъде насочена през следните седмици към два основни момента. На първо място промяна в учебните програми, те да бъдат по-рамкови, компетентностно ориентирани, да бъдат структурирани така, че да има и по-голяма интердисциплинарност между отделни учебни дисциплини. И второ, промяна в оценяването, като оценяването да е насочено към оценяване на умения и компетентности, а не само върху възпроизвеждане на знания. Тоест да не зубрят учениците. Точно така. Но това знаем много добре от опита и в други страни, че не е така близка цел, не е близка задача. Това е един продължителен процес, който обаче според нас като екип в Министерството на образованието и науката трябва да започне точно в този момент, защото в следващите години ще бъде късно. От този кой процес клас ще трябва да започне тази промяна? Тази промяна трябва да започне още от първи клас. Дори ако разгледаме, че
задължителното образование навлиза вече 5-4 годишна възраст, може би още предучилищното образование и подготовка. Затова един от приоритетите на нашата програма е също ранното детско развитие и образование на децата в предучилищна възраст, защото ако се изпусне и този момент и тази възраст и не се даде всичко от страна на образователната система за развитието и то личностното развитие на детето, следващите години ще бъде вече късно. А не снижаваме ли много възрастта, на която поставяме децата пред прекомерни изисквания, господин министър? Имам предвид това външно оценяване в седми клас, което се превърна в един маратон на взимане на частни уроци. Учениците стигат до взимане на успокоителни, за да могат да се явят на тези два толкова важни изпита, а пък в университетите се влиза без изпит. Защо затрудняваме толкова много 13-14 годишните, а по-големите ученици просто ги оставяме и така да влязат в университет? Да. Вече месец и няколко седмици съм на този пост и още в встъпването в длъжност аз си задавам същия въпрос. Защо причиняваме всичко това на нашите деца? Защо те стигат до включително и определени проблеми в деня на изпита? Някои влизат в болница, някои не могат да се явят, някои не показват най-доброто от себе си, въпреки, както казах, целогодишната подготовка. Проблема е тук, че при приемането на закона през 2015-16 година е записано, че за записването на ученик в следваща образователна степен, която е гимназиалната, се вземат резултатите от националното външно оценяване. И всъщност това национално външно оценяване след 7 клас, което трябва да бъде един изпит, на който да проверим компетентностите на учениците след 7 клас, се превръща в един жесток приемен изпит за следващата образователна степен. Нещо, което води до определено селектиране на децата, води до много голямо напрежение и сред родители, и сред деца. И те не деца. Са готови. Те житейски не са подготвени за този проблем. Да, защото те разбират, макар и да не са напълно готови, те разбират, че това по-нататък се определя тяхното бъдеще. Мислите ли за промяна на тези законодателни текстове? Да, в момента сериозно обсъждаме така промяна за тези изпити. Може би до така няколко седмици ще бъдем готови с това. Ние обявихме графика за външното оценяване и зрелостните изпити за следващата година. В рамките на общественото обсъждане на този график, който продължава някъде около 20 август, ние ще се опитаме да дадем решение на този проблем или поне началото на решението на проблема. STEM кабинетите правят образованието модерно. Вероятно, повечето родители, зрители, които имат ученици, знаят какво е това. STEM кабинетите са модерният начин да се учи в нашето училище, но колко процента са изградените, колко процента от училищата имат такива? Всъщност, след 2-годишна национална програма за изграждане на STEM кабинети има такива STEM центрови кабинети в няколко десетки училища в България, но в момента по плана за възстановяване и устойчивост всъщност се изгражда STEM центрове в над 2200 училища в рамките на нашата образователна система, като трябва да кажа, че до този момент над 1000 училища вече са подали своите концепции за STEM центровете. Всъщност това е основната дейност, свързана с плана за възстановяване и развитие по отношение на образованието, като тук са предвидени над 500 милиона лева. Една огромна сума, която ще бъде насочена към всяко българско училище. И за мен проблема е не само изграждането на образователната среда, STEM център или STEM кабинет. За мен много голямото предизвикателство ще бъде след това обучението на учителите, които трябва да работят съвместно, трябва да преподават съвместно науки или инженерство, или роботика, за да могат да запалят децата точно към това природно математическо образование, към инженерното образование, което ще повиши след това хората, които искат да продължат в инженерни специалности. Тоест, образователната система е една цялостна екосистема и една добра инвестиция и промяна в една част на нея ще доведе и до промяна в висшето образование. Повече хора ще могат да завършват и ще има желанието да завършат инженерни специалности. Много ученици и студенти вече си пишат курсовите проекти с помощта на изкуствения интелект, понеже говорим за модерните технологии и новите, които се включват в образованието. Ще направите ли така изкуственият интелект да помага на учителите, а не просто да им пречи?
Да, също още в следващите седмици ние ще разговаряме с представители на технологични фирми. Разговаряхме вече с представители на Института Insight към Софийския университет, които се занимават на много високо ниво с разработване на изкуствен интелект в България. И всъщност това, което сме предвидели, отново в следващите седмици да изработим една рамка по отношение на възможности за използване на изкуствен интелект в българското училище. Така че изкуственият интелект да е помощник на учителя, да му дава нови предимства, в смисъл, че изкуственият интелект много добре може да индивидуализира и персонализира работата на всеки учител, защото той може да му покаже грешките на всеки ученик, с които той да се съобрази и след това да насочи своите усилия към максимално развитие и подобряване на една или друга страна на своят ученик. Така че изкуственият интелект е, мисля, една нова революция, може би, в нашата съвременност. Ние още не можем да осъзнаем, защото се намираме тук и сега, но нещата, които се случват тук и сега, те коренно ще променят живота, може би, през следващите години. И последно, ще пишат ли домашни учениците през лятната ваканция? Това, което отворихме за обсъждане в наредбата, наредба 11 за оценяване на резултати на учениците, е всъщност свързано с определени писмени, индивидуални или екипни работи на учениците, които се, като задачи се задават от учителя. Това не се припокрива изцяло с домашната работа като елемент от класно-урочната система. Не искаме да модернизираме нашето образование, за да може такива задачи да се задават в различни моменти на учебната дейност. Да речем, има модел на обърната класна стая, на проектобазирано обучение, които, между другото, нашите учители много умело използваха в така, обучението разстояние в електронна среда. Сега даваме възможност законово да се и нормативно да се уредят точно тези възможности за съвместно, за екипно преподаване и оценяване на знанията на учениците. Разбира се, тези неща в момента са поставени на обществено обсъждане. Ясно е, точно това ще я кажа. И ние ще се съобразим с мнението и на учители, и на родители, за да бъдат формулирани по най-добрия начин. Добре, очакваме да не ги разясните в началото на следващата учебна година. Благодаря ви за това гостуване в нашия ефир. Министър на образованието Галин Цоков, а ето как продължаваме. Българският интерес при продажбата на реакторите на АЕЦ Белене на Украйна. Евродепутатът Цветелина Пенкова. Цветелина Пенкова, евродепутат от групата на социалистите и демократите в Европейския парламент. Здравейте и добре дошла при нас. Здравейте. Как трябва да се водят разговорите с Украйна за продажбата на реакторите на АЕЦ Белене? Каквото решение взе управляващото мнозинство? На първо място ще оценя това решение като неправилно. То е против интересите на България, както на българската енергетика, така и по отношение на позициониране на България като водещ износител на електроенергия в региона и така една ключова и активна роля, която ние сме заемали. И на второ място това има негативни последствия и върху потребителите или българските граждани. Защото ядрената енергетика и развитието на такава би ни гарантирало едни доста по достъпни по-ниски цени на електроенергия и една сигурност и предвидимост в цените, които ние заплащаме като потребители. Добре, какво искате да кажете? Не бива да се продават реакторите на АЕЦ Белене, а да се използват за строеж на реактори тук на площадката ли? Сега, първи, ще започна отзад напред с вашия въпрос. На първо място, важният въпрос е могат ли те да се използват? Доколкото аз имам информация, има заявки от страна на Франция и френски компании, които са поискали да се направи такова изследване и обследване на мястото и състоянието на оборудването, за да се види дали то може да бъде използвано. Доколкото аз съм водила разговори с колегите от Франция, те казват, че това може да бъде да се случи. Но разбира се, нека оставим специалистите да кажат финалната си оценка. Тоест, първо, което ние трябва да направим е да видим дали това оборудване, което ние имаме налично, може и както може да бъде използвано. Защо го казвам това? Преди две седмици имахме една среща в Брюксел с посланици от 12 държави, които поддържат и така имат ядрени реактори в своите държави. Те споделиха своите бъдещи планове, какво ще правят с ядрения енергиен сектор в бъдеще. На фона на Европа в момента се планират над
15 нови реактора в следващите 10-12 години. Това означава, че потреблението и търсенето на тази технология и на оборудването ще се покачи значително. Сами разбирате как работи пазара. Когато имаме едно завишено потребление на дадена стока, се повишава и се покачва нейната цена. Също така обикновено имаме и забавяне в производствата, защото ако бъдем реалисти, не са толкова много държавите, които могат да произвеждат високотехнологична технология, компоненти, оборудване, които са необходими за изграждането на една ядрена централа. Сред тези 15, които казахте, нови реактора, има ли български реактор, който е пресметнат, че ще бъде построен? Не, българските не бяха пресметнати, тъй като ние нямаме ясен план кога, къде и какви реактори ще строим. Но само искам да си позволя да довърша, че ние в тази ситуация, когато има един пазарен подем, очаква се завишено търсене на конкретно оборудване и на ключов ресурс, ако искате го наречете така, това, което ние имаме налично в момента в АЕЦ Белене, ние ще продадем това оборудване на цена, която в момента дори не би била конкурентна на пазарите. Тоест това е изцяло против дори българският финансов интерес или в момента се водят изключително много дискусии по отношение на бюджета. Много са проблемите и казусите, но за мен това е ключова стратегическа грешка, която ние правим. И повярвайте ми, има много други държави в Европа, които ще се възползват от липсата на план и ясна стратегия в българската енергетика. Добре, кажете според вас каква трябва да бъде целта, която трябва да си постави България в близките години по отношение на развитието на ядрената енергетика? На първо място трябва да сме наясно къде, колко и какви нови реактори ще строим. Мисля, че посоката е ясна. България винаги е заемала положителна позиция по отношение на ядрената енергетика и на нейното развитие. Но вече трябва да се направи един план. Внимателно изслушах и министъра Цоков преди мен. Това също важи и за кадровия потенциал, който ние трябва да подготвим. България има едно много така добро реноме в Европа. Бях на едно посещение в Чехия, в АЕЦ Темелин миналата седмица. Те така се изразиха с доста хвалебствие за експертите, които работят в АЕЦ Козлодуй. Но за да гарантираме ние развитието на този ядрен сектор, на първо място трябва да имаме планирана стратегия за развитието му, за да може образователната система да подготви тези кадри и специалисти, които ще обслужват сектора за бъдеще. Едва ли е изненада, ако кажа, че това са много високо квалифицирани специалисти, те не могат да се подготвят за няколко години. Тук говорим за над 8 години образование и опит, които са необходими, за да можем ние да гарантираме наличието на квалифицирани специалисти, които да обслужват ядрения енергиен сектор в България на най-високите нива на безопасност, каквито са те в момента. Вчера АЕЦ Козлодуй внесе документи в Агенцията за ядрено регулиране за така искане за зареждане с ядрено гориво от Уестингхаус. Смятате ли, че това ядрено гориво може да замести изцяло руското ядрено гориво? Това отново е изцяло разчитам на българския ядрен регулатор, тъй като тези разговори се водят от много време и съм убедена, че те ще вземат решение, което е абсолютно по всички стандарти за безопасност и ще бъдат направени абсолютно всички необходими проверки, за да не се засяга сигурността на централата и за да може да работи по най-добрия начин. Също във връзка с посещението в Чехия, там в централата, която посетихме, това е направено с руско оборудване, но се използва американско ядрено гориво и те ни увериха, че са в постоянна връзка с АЕЦ Козлодуй, т.е. аз имам увереността, че абсолютно всички мерки за сигурност и за безопасност ще бъдат взети под внимание, за да се гарантира, че централата ще работи. На една от срещите на върха, когато България беше представена от президента Румен Радев, България настоя ядрената енергетика да бъде призната за зелена енергия. Тогава си спомням, че и Франция настояваше за това и България се присъедини към това искане. Съвсем кратко ви моля, имаме ли съмишленици в този процес в момента? Да, над 16 са държавите, които подкрепят това. Решение на Европейския парламент, за което аз също много се борих в рамките на парламента, това решение беше взето. Ядрената енергия е призната за зелена и устойчива точно преди една година от Европейският парламент. Добре, ми така да завършим. Много ви благодаря за това интервю. Цветелина Пенкова, евродепутат от БСП. Така завършваме днес, а утре очаквайте специално интервю с управителя на БНБ Димитър Радев. Започваме веднага след новините в 18.